Хубаво тяло или бистър ум? Бистър ум, разбира се. Да ядеш или да не напълняваш, или всичко, до което се докоснеш, да се превръща в пари? Пари. Ако можеш да избереш в какво да се превърнеш в следващ живот, в какво би избрал? Мадона през 80-те. Да си обичан или да обичаш много? Да обичам много. Коя песен може да слушаш нон-стоп? Мотел. Любов или пари? Пари. За или против секса на първа среща? Преди години, това е близ... Мога ли да кажа? Да. Преди години се случваше понякога на първа среща нещо да се случи. Сега на тия години не виждам как ще се случи просто. Що? Не ме вълнува. Не То ти. вече спря да ме вълнува това нещо. Вече... Остарях. Айде бе. Не мисля да ти кажа. Добре. Вечен живот или много пари? Много пари.